Това е най-голямата богомолка, която съм виждала през живота си. Страх ме е да отворя вратата на терасата, да не се промъкне вкъщи. Къде бе? Няма плъш. Бах ти богомолката. Абе, извънземно. Това е вече извънземно. Дале? Абе, и как се обърна? Ужас! Направо ще ми изяде с поглед. Здравей. Да, здрасти. Как сме? Аз съм си добре от вътрешната страна на стъклото. Ами ти? Hello. How are you? Do you speak English? Мале как гледа. Готова е да напада. Как се измъсква надолу да ни я снимам. Опитвам се да я изплаша. Клатя вратата. Но това нещо не се плаши. То плаши мен. Вижте как се крие от камерата. Погледнете я. Ау. Ау. Фокусирай, ли? Фокусирай, мамци. Така ли? Не ще да фокусира хубаво. Мали, какви шипове има. Добре. Майко! Колко зловещо се обърна. Hello. Това е огромна боболешка. И ме наблюдава. Ето я. Ако се опитам да отворя вратата, не знам какво ще се случи. Видяхте ли колко зловещо се обърна? На терасата няма да стъпя. Но.